Здравейте на всички, аз съм Милен, това е канала 5 под 15. Отдавна не съм правил самостоятелно видео, тъй като за съжаление съм доста сериозно контузен и това е причината, поради която да не се включвам често или скоро, по-скоро. Днешната тема, за която искам да разкажа, е как да поддържаме форма по време на контузия. Сега ще ви кажа какво се случи с мен на една тренировка на НСА на 16 април. Темпово бягане, по план трябваше да бъде 5 км с темпо около 4.10-4.15. Около четвъртия километър, малко преди него, 3.60, усетих много сериозна и остра болка в левия ахилес, в ахилесовото сухожилие. Беше ми абсолютно невъзможно да тичам и спрях, като много трудно ходих. Опитах се да направя няколко бегови упражнения и стретчинг, не ми се получи. Болката беше сериозна и глезенът се беше подул. Веднага след като се прибрах, първото нещо, което направих, е да му сложа лед. Видях, че оттока спада и за съжаление имах една стара травма, която се беше изострила и по този начин се наложи да спра с бягането за по-дълъг период от време и все още не си позволявам да бягам, макар че контузията започва да стълчумява, но много бавно, тъй като това е сухожилие. Там нещата зарастват много трудно и се налага активна почивка. Това е единственото срещу, с което се лекува такъв тип травма. Активна почивка, предвид и моят начин на стъпване, се наложи също така да сменя и маратонките, да забравя за всякакви видове карбонови пластини, маратонки с нисък дроп и бързи маратонки. Обух си маратонки, даже с тях си ходя стандартно на работа, навънка. Обувки с доста висок дроп, 10 мм, с допълнителна подсилена стелка в тях, правена изцяло по кръка ми, но това е специално за моя крак и за да учим и болката се налага да ги нося нон-стоп, постоянно. Направих едни опити за бягане, 5 км с около темпо 5.40, 5.50, 4 дена след това боли, наистина остро боли. Няма смисъл да се измъчвам с тази тип болка. Какво последва след 16 април? Това, което си третирам кръка, са обезболяващи мазила или така наречените. Мажа си самия глезен с прескиндол, т.е. за затопляне, диприлив, също така, докато хвана дали реагира на топло или на студено, Волтарен Форте и също така ходя на сауна, както и прилагам всякакви процедури. На сауната реагира положително. Плюс това гледам да му давам активна почивка. И също така стречинг с фоум ролер и тук е място да кажа, че как се поддържа форма вече наистина по темата по време на контузия. Поддържа се чрез смяна на спорта временно, докато изцяло се оправи кръка, и физиотерапия задължително. След преглед, след снимка, при мен се установи, че няма някакви разтягания, разкъсвания и не се налага хирургическа намеса, дай Боже, на този етап. Но си трябва доста сериозна почивка, поне минимум месец, минимум казвам. Като идеални заместители са плуване, също така фитнес. Препоръчвам даже фитнес, активно ходене на фитнес, 10 минути разтягане, упражнения с фоум ролери, всякакви видове стречинги за глезени, за хилес. Също така масаж. Препоръчвам да се ходи на спортен, на лечебен, на какъвто и да е масаж. Просто ходете на масаж, ако имате такъв тип болка в сухожилието. При мен има и наличие на акцесорна костица отзаде на самия глезен. Това допълнително усложнява. И даже до преди 10 дена и при изкачане на по-полегати стълби, това е остра болка. Остра болка, която наистина прорязваща и доста неприятно. Налага се, даже ходейки се налагаше да стъпам на предна част, почти към невъзможно за ходене. Контузията е доста сериозна. Единственото лечение, ако
не желаете, нали, да се подлагате ако имате такава контузия, не желаете в ахилеса да се подлагате на хирургическа намеса, активна почивка, стречинг, фитнес, велоергометър, каране на колело, в никакъв случай натоварване. Не правете 20 000 крачки, правете нещо, което е удобно на крака. Заместете упражненията, както казах, с велоергометър, с крос-тренажер, с плуване, с фитнес, с колоездене, с каквото и да било. Носете си удобните обувки, ако имате стелки, слагайте ги и тях, може и без тях. Имайте предвид нещо друго, че такъв тип контузии, те просто могат много психически да сломят един бегач, но контузиите учат на търпение. С годините идва и търпението. Така че това нещо по-ще знаете какво да направите, за да не се контузите. Пак ще може да бягате. Не спазвайте диети, даже да качите 1-2 кг не е проблем. Обема си го имате, бързо ще наваксате. Така че контузията си има и своя плюс от тази страна, учи на търпение. След физиотерапията, която ще проведа и след очумява на контузията, първото нещо, което ще е да подновя тренировки. Първоначално веднъж 2 пъти седмично по 2-3-4 км с много леко темпо 6 и нагоре. Да видим как се държи, нали, ахилес. Ако няма болки, плавно усилване вече до 4 км, може би след 2 седмици до 5 км, може да свалите и темпото, въпрос е да не ви боли. Не си позволявайте рязко да правите обеми, високи скорости да поддържате, няма смисъл, тъй като може да стане по-лошо. Не спазвайте хранителен режим, просто си яжте каквото сте си яли. Не си тормозете организма, тъй като може да ви падне кръвна захар, холестерол, какво ли още не, да стане по-зле. Така че заместете, ако имате проблем с ахилес, с сухожилията, болешки, наличие на някакви кости, които ви болят, мъжете го, дайте му почивка, даже по-дълго да ходете на друг вид спорт, на какъвто и да е, стига да не е свързан с физическа дейност на краката, като тенис, скачане на въже, клекове, такива неща не правете. Бягане няма смисъл. Ако ще правите нещо за крака, има достатъчно уреди в фитнес залата, поне за 3-4 се сещам. Колоездене, велоергометър, крос тренажер и още има поне 3-4 уреда за крака, така че можете спокойно да се заместите. Даже и за плуване също може да помислите. Въпросът е да се възстановите и да не допускате грешките, които биха могли отново да ви контузят. По този начин се лекува по-сериозно, даже не бих казал и разтъжение, по-сериозна контузия. Така че внимавайте и пазете си здравето и поставяйте рекорди умната. Това е от мен за сега. Лека и спокойна вечер.